Кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, до дванайсет искам да броите. До дванайсет искам да броите. До дванайсет искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Ah!